Уважаеми колеги, имаме отговорността да предоставяме информация, която е важна за потребителите на всички социални и икономически мерки за справяне с последиците от пандемията, които Комитетът организира. Добре знаете, че вчера в 10 часа стартира схема за безвъзмездно финансиране на микро и малки предприятия. Изцяло по електронен път. Информирам ви, че от вчера в 10 часа до момента са подадени 16 500 проекта на обща стойност 136 милиона лева. Приема на заявления продължава. И ние ще държим схемата отворена, докато има налично финансиране. Защото считаме, че това е начин парите между 3 и 10 хиляди лева, в зависимост от оборотите на фирмата, най-бързо да стигнат до тези, които имат нужда от тях. Най-добрата новина е, че системата ИСУН, която в принцип е планирана за друг тип натоварвания, издържа на огромния интерес. Пикът от подаване на заявление беше вчера между 12 часа и 1 часа ранния следобед. Като имаше моменти, когато активните потребители в системата достигаха близо 30 000, което е много над обичайните нива. По този начин, особено оперативната програма иновации и конкурентоспособност ще достигне до нови фирми, нови лица, до които в момента никога не е достигала. Само маркирам, че подадените проекти по същата програма в рамките на този програмен период до моментът са били 9500, само за период малко по-дълъг от 24 часа, те са над 16 000. Добрата новина тук е, че европейските пари ще стигнат до хора, организации, които до момента не са имали досег с тях. Отчитам, че възможността да се либерализира подхода, да може да се работи с чуш електронен подпис на счетоводители, на консултанти, на адвокати, дава резултат. Допълнително усилията ни да направим заявленията съвсем семпли също дава резултат, защото огромна част от потребителите се справиха без особени трудности. Трудности бяха регистрирани само вчера на обяд и това е невъзможността на някои потребители да качат заявлението си от първия път. Това е най-голямата трудност, с която хората са се сблъсквали. Каква ще е по-нататъчната еволюция на тази схема, ще ви информира колегата Караниколов. Уважаеми колеги, здравейте! Позволете ми първо да благодаря на експертите от оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност», да благодаря на екипа на вице-премиера Томислав Дончев, както и на информационно обслужване, защото наистина имахме притеснения по отношение на ИСУН като система. Тя доказа своите параметри. Наистина поздравявам всички, които са работили. Към тази програма, която пуснахме за най-малките, има изключителен интерес. Това ни води до анализа, който правим от няколко дена за увеличаване на ресурса за тези най-малки. Знаете, към момента определения ресурс е 173 милиона. Към момента минимално очакваме да предложим и то в понеделник комитет на наблюдение да бъде увеличен ресурс с минимум 20 милиона лева. Това е минимум. Обръщам внимание, че след предприятите действия, съгласуване с Брюксел, в оперативната програма има над 600 милиона лева, 600 и няколко милиона лева и ние ще направим така, че първо най-малките, след това предстоящата процедура, която ще е надявам се, до средата на юни да стартираме за по-големи предприятия, ще осигурим ликвидност, но обръщам внимание, оперативните програми, основната им цел с приемане програмния период е да създадем продукти и услуги с висока добавена стойност. Има и предприятия, които не са затворили, работят и те имат необходимост от иновации, затова ние ще запазим и този бюджет. Разбира се, за да може и фирми, които работят, не са засегнати по този начин, да се ползват от тези техни готови проекти и разработки, които са правили последните години, за да се възползват от тези средства. Тоест, обръщам внимание, освен ликвидността, която ще осигурим в микро, малки и средни, ние ще запазим възможността българската икономика да се развива така, както беше преди тази епидемия.
Ако ми позволите още няколко важна информация, както и вицепремиерът Томислав Дончев каза, изключително успешно върви. Към 12 часа имаше 15852 заявления на стойност 131 милиона 393 хиляди лева. Към момента вече са над 16 за около 136 милиона и още един път казвам, предвиждаме нов ресурс. Обръщам внимание през вас на всички, които са заинтересовани. Българска банка за развитие, знаете, предоставя различни продукти. От вчера вече имаме съгласие, вече това и публично може да видите на страницата на Българска банка за развитие. 10 банки са одобрили пакетите. Работи се вече. Има 1282 заявки подадени към Българска банка за развитие от банките, за да се гарантират кредити по тях. И още една молба към вас. Ще помоля всички заинтересовани страни, бизнеса, разбира се, през вас да обърнат внимание на страницата на Българска агенция за експортно застраховане. Там вече е наличен и е разработен продукт, който ще гарантира през застраховка да не се създава междуфирмена задлъжнялост в секторите в България. Знаете, агенция за експортно застраховане към момента и от името и означава, че това е от предимно се занимава с застраховки на експорт, но с цел да създадеме, да не се създава междуфирмена задлъжнялост в България и да ограничим тези последствия. Създаден е един пакет, ще помоля да обърнете внимание и на този пакет, който е от Българска агенция за експортно застраховане. Благодаря. Предам думата на министър Сачева, един призив. Както разбрахте, в схемата все още има свободни пари. При всички случаи, при увеличаване на бюджета, те биха могли да са около 60 милиона. Т.е. всички микро и малки фирми, които отговарят на изискванията, могат да кандидатстват. Уточнявам, схемата, системата работи и денем, и нощем, и събота, и неделя. Не се предвижда схемата да бъде затварена по-рано от началото на другата седмица. Това ще се случи, когато заявения бюджет надхвърли този, с който разполагаме, дори ще си позволим известен процент, примерно 5 или 10% над договаряне, защото няма сигурност, че всички заявления отговарят на изискванията. Те ще бъдат обект на проверка. Направена е огромна мобилизация, проектите да бъдат оценени по най-бързия начин. Командировани са експерти от останалите управляващи органи, като целта, която гоним, е първите преводи да бъдат направени в рамките на месец юни. Договорът се изключва по електронен път, така че когато заявлението съответства изцяло на изискванията, конкурентната фирма трябва да си чака паричното нареждане. Колега Сачев. Уважаеми представители на медиите, ще ви запозная с последни данни по темите, по които работи Министерство на труда и социалната политика. Започвам на първо място с това, че към днешна дата в 240 общини 42 000 души се ползват от услугите на социалния патронаж, нещо за което отделихме в началото на кризата 45 милиона лева, за това да могат да бъдат наети хора, които да обслужват както самотно живеещи възрастни хора, така и хора с увреждания и хора, които са под карантина, да могат да купуват за тях храна, лекарства, да плащат техните битови сметки тогава, когато е необходимо, да извършват различни здравни услуги, като например да измерят кръвното на възрастен човек или да му помогнат да не забрави да си вземе хапчетата тогава, когато му е предписано да направи това. По отношение на целевите средства за диагностика и лечение, които се изплащат през фонда на Министерство на труда и социалната политика, мога да ви информирам, че към 30 април 1498 души, които нямат доход и които нямат лично самоучастие в здравноосигурителния процес, т.е. хора без здравни осигуровки, са получили възможността да получат болнично лечение на стойност 1 162 895 лева, които са преведени към Националната здравноосигурителна каса, респективно от страна на касата към лечебните заведения. По отношение на храните също, знаете, че продължихме и програмата Топъл обяд. Програмата Топъл обяд ще има нови 214 договора, като към днешна дата 30 648 души получават топъл обяд. Размера на предоставената финансова помощ до този момент към общините, за да могат да организират тази дейност, е 2 926 000
314 лева и 60 стотинки. От вчера стартира и реализацията на втория етап за раздаване на хранителни продукти, като общо 26 000 лица ще получат над 450 тона храни, като голяма част от тях са в затруднена социална ситуация. Те са идентифицирани както от общинските администрации, така и от местните кризисни щабове за борба с COVID-19, регионалните дирекции за социално подпомагане и от неправителствени организации, които работят с тези рискови групи. А другите до 26 000, това са 9230 потребители на социални услуги от резидентен тип и от специализираните институции. Предстои в следващите дни, вероятно още в началото на следващата седмица, Междуведомствената комисия за бедствия и аварии да одобри нов транш от 800 000 лева за Българския червен кръст, които да бъдат отново изразходвани за хранителни продукти за социално слаби хора и за затруднени наши съграждани, които са в невъзможност в момента да си организират основните нужди. Раздаването на тези храни ще бъде извършено заедно с службите за социално подпомагане. Използвам възможността да благодаря на всички дарители на Фонд социална закрила, благодарение на които имахме възможността да отпуснем храна и хранителни продукти на още около 1500 семейства. В това число това са всички мои колеги от кабинета, министри. И използвам също възможността да обявя, че днес постъпи и дарение от Българската академия на науките, от академиците и член-кореспондентите на академията и от присъединили се служители на академията. Дарението е на стойност 35 000 лева. Те ще бъдат изразходвани за таблети за децата от институциите, които са в социални услуги от резидентен тип и които ходят на училище. Вече раздадохме 108 такива таблета. Отново благодарение на дарения, които бяха постъпили във Фонд социална закрила. Благодарение на тези средства ще можем да направим още такива добри жестове за тези деца, които в момента имат нужда от достъп до електронно, до дигитално образование. По отношение на мярката, с която подпомагаме родители, които са в неплатен отпуск поради невъзможност да гледат своите деца, към момента са постъпили 3753 заявления, като през последните 10 дни броят на среднодневния брой на тези заявления е относително устойчив и варира между 280 и 300. Мярката ще продължи да действа до тогава, до когато е необходимо. Може да бъде, имаме достатъчно средства, за да действа мярката до края на годината. Като допълнение още веднъж припомням, че с промените в Закона за здравето, които бяха приети във вторник, даваме възможност още 30 дни неплатен отпуск да бъде признаван за трудов и осигурителен стаж. До този момент само 30 дни се признаваха, сега вече от днешна дата се признават 60 дни неплатен отпуск за трудов и осигурителен стаж. Това означава най-вече за хората, които са по принуда в неплатен отпуск, ще могат да продължават да ползват здравните си права, тъй като се считат за осигурени. Разбира се, тази мярка има отношение и към бъдещите им права като пенсионери, тогава когато трябва да доказват съответния трудов стаж. Също така, знаете, че от миналата година има в агенциите по заетостта със средства отново на оперативна програма развитие на човешките ресурси, проекта Родители в заетост. Проектът отново се подновява и съответно има възможност да се кандидатства. Става дума за възможността да се осигуряват детегледачки за кандидати, които желаят да полагат грижи за деца от 0 до 12 годишна възраст. Към момента са подадени около 7600 заявления и са назначени на длъжност детегледач 4154 безработни лица, които съответно могат да помагат на семействата в отглеждането на деца. Обикновено това е близък роднина на семейството, който в момента е без работа и съответно семейството има възможност да помогне както на себе си в отглеждането на детето, така и на съответния си близък роднина, който е изпаднал временно в състояние на неработоспособност.
Детегледачите се избират, разбира се, от самите родители и трябва да има процес на доверие между тях, но това, което ние даваме като възможност, след като родителя съответно е направил своя избор и след като лицето е било регистрирано като безработен, може да се сключи договор, като за децата от 0 до 5 години говорим за възможности да се полага грижа до 8 часа на ден, а за децата, които са до 12 години, възможността е до 4 часа на ден. За това също има осигурени средства. Разполагаме с 17 милиона лева още по тази мярка, така че онези родители, които смятат и намират тази мярка за удачна за техните семейства, имат тази възможност, биха могли да се възползват от нея. Необходимо е да се обърнат към бюрата по труда. Днес се навършват и 30 години от създаването на Агенцията по заетостта, така че благодаря на всички мои колеги, които в този момент са на първа линия и които поеха всички рискове, всички недоволства и трудности през изминалите два месеца и, разбира се, трудностите предстоят пред тях и за в бъдеще. По отношение на безработицата, ние стартирахме в началото на извънредното положение с 201 000 души, които бяха без работа. Това беше броя на хората, които бяха без работа към 13 март. Държа да обявя това много ясно още веднъж, защото се спекулира с числото 300 000. Да, в днешно време, към днешна дата, общия брой на безработните е 300 776 души, но 200 000 от тях, 201 000 от тях бяха безработни преди 13 март, тъй като безработицата в страната беше най-ниска, но все пак имаше и безработни хора и това е важно да се отбележи. Нарастването на броя на безработните в този период, откакто сме в криза, е 99 755 човека, като от началото на кризата до момента 28 271 души са постъпили на работа. Знаете, че кризата дава възможности за определени сектори да се развиват по-интензивно. Основно хората, които са постъпили на работа, са постъпили в сектори, свързани с здравеопазването, но в немедицински дейности, социалните дейности, патронажа, за който преди малко говорих, в сектора на транспорта, на производството на храни и напитки, логистика, доставка и други. Среднодневният брой на регистрираните безработни, знаете, че в периода на в началото на кризата варираше, скачаше с много бурни темпове. Имахме ден, в който 9000 души се регистрираха като безработни. Към момента това, което сме направили, е, че вследствие на мерките, които сме предприели и на мярката 60-40, сме успели да задържим ръста на регистрация на безработни. И за 13 май, последната дата, за която имам данни, общо 1538 души се регистрираха на борсата като безработни, 833 от тях заявиха, че се регистрират поради кризата с коронавируса. По отношение на мярката 60-40, 45 дни подред тази мярка устойчиво събира все повече и повече заявления и все повече и повече работници и служители могат да запазят работните си места. Числата са следните. 12 187 заявления за 191 344 работници и служители. Държа да отбележа, че мярката 60-40 може да има само два индикатора за оценка, а именно колко души са запазили работата си и колко е спаднал ръста на регистрация на безработни във времето, в което тя действа. Това е индикатора, по който тази мярка трябва да бъде оценявана. Всички други сметки от сорта на това, дали е 60-40, дали е 20-30, дали съответно са изплатени 5 милиона, 6 милиона или 7 милиона, нямат значение в случая, защото това е мярка за подкрепа на заетостта. И тя може да бъде оценявана само по това колко души са запазили своята работа и спряхме ли потока на безработни към бюрата по труда. Рано е все още да правим генерални изводи, нито за успеха на мярката, още по-малко пък е несъстоятелно да се говори за нейния провал. Нека да говорим за това колко успешна беше мярката на 1 юли, тъй като тази мярка с промените, които направихме, ще действа до 30 юни. До 30 юни работодателите могат да кандидатстват за да
да получат компенсации за своите служители. След 1 юли, вероятно, мярката ще продължи да действа, но тя вече ще бъде с нов дизайн и по нов начин, който в момента се обсъжда и предстои да бъде представен на социалните партньори, за да може да бъде дискутиран с тях. По мярката средства получават различни компании. По-голямата част от тях са малки и средни. Имаме много малки компании с по 1-2 души заети. Имаме, разбира се, и компании, които са с много по-голям процент на заети в тях. Така, например, най-големия брой хора, за които сме превели средства, е за компания за кабели за автомобили, където общия брой заети е 2289 души. Същевременно, разбира се, имаме и такъв пример като малка пералня в Бургас, където заетите са много по-малко. Разнообразен е профила на компаниите, които са получили средства по мярката. Изчисленията за това колко средства са преведени до момента трябва да се правят, като се взима предвид, че средствата преведени до момента са само за 2 седмици от месец март. За април месец започва в момента изплащането. Разбира се, постепенно ще се изплаща съответно за май, за юни, а последното плащане по тази програма ще бъде извършено на 30 юли. Пак казах, от 1 юли ще продължи да действа мярката, но с нов дизайн. Това, което обсъждаме от няколко дни, заедно с колегата Росен Желязков и което можем да съобщим в момента, това е възможността от 1 юли до 15 юли. Компаниите, които са регистрирани като в икономическите дейности, пътнически, градски и крайградски транспорт и съответно друг пътнически сухопътен транспорт, да могат да кандидатстват за получаване на подкрепа от държавата в размер на 290 лева за заето лице за период от 6 месеца, като това са около 29 000 лица общо, които са заети в този сектор. За тази мярка са отделени 40 милиона лева, но общият размер на мярката, с която ще бъдат подкрепени допълнително работодателите, 85 милиона. На този етап 40 ще бъдат отделени за сектора на транспорта. За останалите предстоят да водим допълнителни разговори. С тази мярка ще може да се комбинира с новия вариант на мярката 60-40, но пак казах, че поетапно ще обявяваме пред вас решенията, които сме взели. Защо подкрепяме транспорта? Без съмнение, защото транспорта е един от секторите, който пострада много от кризата и предстои, разбира се, да изпитва затруднения вследствие на общата обстановка не само у нас, но и в рамките на Европейския съюз. От друга страна, транспорта помага в значителна степен на всички други хора да ходят на работа, включително и на хората, които са безработни, да могат да намерят друга работа. Така че със сигурност аргументите ни по отношение на подкрепата именно на този сектор могат да бъдат много. Ще обявим конкретните условия с постановление на Министерски съвет, което се очаква да бъде прието в рамките на следващите 2 седмици. Отделно от това, по оперативна програма развитие на човешките ресурси, имаме още ресурс от 120 милиона лева, който ще бъде планиран за субсидирана заетост за тези, които вече са останали без работа и за това те да могат да бъдат върнати обратно на пазара на труда, като за целта ще разчитаме на възможностите на областните комисии по заетостта да могат да насочват съответно безработните към съответните сектори. Тази последна мярка, за която говорих, тя се разработва в момента, ще имаме готовност да я обявим пред вас по-късно във времето, вероятно в втората половина на месец юни. Казвам това, защото бих искала да ви уверя, че във всеки един момент ние работим по различни нови мерки и си позволяваме да ги обявяваме пред вас едва тогава, когато те са напълно изрядни, както финансово обезпечени, така и по отношение на законодателството, което се изисква, за да могат те да бъдат приложени и въведени в действие. Последното, което исках да ви съобщя, е във връзка с домовете за стари хора. Знаете, общия брой на потребителите на домове за стари хора, социални услуги за хора с увреждания и социални услуги за деца и млади хора. Общия брой е 16 750, общия брой на персонала в тях е 10 850. До този момент имаме 52 заразени потребителя,
и 44 души от персонала, които са заразени. Извинете, предприети са всички мерки за това тези хора да бъдат изолирани и съответно да направим така, че да има всички възможни мерки за превенция за останалите. Действително, и обръщаме сериозно внимание именно в тези услуги. На този етап единствено Видин е областта, в която имаме такава силна концентрация на заразени хора. За щастие имаме области като Ловеч, Монтана, Велико Търново и други, в които нямаме нито един заразен, нито от потребителите, нито от персонала. Всички плащания социални, по отношение на социални помощи, на детски, на семейни, на личните асистенти, които вече са 26 000 за хората с увреждания, включително и пенсиите. Всички тези средства са гарантирани, няма да има никакви забавения или сътресения по отношение на тези плащания, които са ангажимент на държавата. И пенсиите, както беше поет ангажимента, от 1 юли ще бъдат увеличени с 6,7%, като минималната пенсия ще бъде 250 лева. Това го казвам с оглед на това да ви направя една илюстрация за всички дейности, с които се занимава социалната система и за това, че всичко това, което се случва в момента, се случва въз основа на това, че ние поддържаме системата жизнеспособна, както финансово, така и от гледна точка на хората, които са заети в нея, за да могат да предоставят всички тези услуги за българските граждани. Благодаря ви. Уважаеми колеги, въпреки че се постарахме да бъдем изчерпателни, очакваме от вас няколко конкретни въпроса, свързани с темата. Добър ден, добър ден. Станислав Балабанов от телевизия 7-8. Имам два въпроса конкретно към вас. Надявам се да получа отговори. Уважаеми министри, знаете колко са важни българските граждани. Говорим си за помощите към тях. Както знаете, много от българските граждани работиха, но бяха спряни поради обстоятелство, което не беше по тяхна вина. Така че според мен даже думата помощи трябва да бъде заменена от обезщетение, но въпросът ми конкретно е свързан с кредитите, които предлагате към тях. Дали знаете, че повечето хора поради условията за кандидатстване по тези кредити дори няма да имат възможност да се възползват от тях? Имам примери, но искам вашето мнение. Възможността да бъда допълван от колегата Караниколов, те кредитите едва сега излизат на пазар. Говоря за схемата до 4500 лева. Точно за тях, първа, но условията са от ако им позволите да отговоря, преди месец. Ако позволите да отговоря. За щастие, чаквам тези кредити да се ползват гражданите активно от тях от тук нататък. По една проста причина, до сега работиха 4 партньорски банки, плюс 2 стават 6. Очакваме към тях да се добавят още 6 и да станат 12. Тоест да даваме оценка как работят кредити на такъв ранен етап е абсолютно неуместно. Те справка от сряда 2200 души бяха взели кредити. Очаквам техния брой многократно да нарасне предвид увеличаване обема банки, които ще ги предоставят. Аз веднага ще ви дам пример с условията за кандидатстване. Условието за предоставяне на документи от страна гражданите, свързани с трудовите им взаимоотношения за последните 6 месеца преди кризата, на практика нарушаваме осигурителните права на хората, примерно, които са назначени след този срок на работа, да кажем месец януари. Те как ще се възползват от кредитите? Не могат да се възползват от кредитите към този момент. Тя мерки са кроени бързо, някои от тях само за време и период от седмица или две, ако е необходимо, ако показва дадена мярка, че не достига до целевата си аудитория, тя може да бъде променена. В конкретния случай съвместно с търговските банки. Допълни. Благодаря за въпроса. Първо, съвсем кратко допълнение. Още в началото на тази седмица проведахме срещи с ББР и с представители на банките. Това, което вие казвате, и го има. Има различни случаи и различни от тази хипотеза при различните граждани. Към момента банките са тръгнали на точно изчистената хипотеза и в момента има и инструкции от ББР и да се разработват допълнителни правила, така че по-широк кръг от граждани, които са засегнати от коронавируса, който е в световен мащаб, защото
Дори в България да го нямаше като затворят икономиките, ние ще го имаме този въпрос. Това е към самия ви въпрос, леко уточнение. От тази гледна точка работиме постоянно. Търговските банки също работят. Има финансирането, знаете, държавата осигури тези пари и тези пари трябва да стигнат до гражданите. Разбираме и ви моля да разберете, че това бяха в началото предложени мерки. Има хипотези, които не сме изчистили още в началото, но и сега интереси и на банките, и съответно на Българска банка за развитие и на държавата е да по-широк кръг от граждани да могат да се възползват от тези мерки. Тоест, разчитаме на вас и на вашето... Има ли шанс да поставиме и други въпроси? Още един въпрос имам и приключвам. Имаме други въпроси. Надявам се да се изпълнят обещания. Извинявайте, колега, може ли да изчакаме всички да зададем въпроси? Казах на господата министри, имам последен въпрос и оставам всеки да зададе въпрос. Вторият ми въпрос е доста важен, тъй като много важен икономически брифинг провеждаме днес. Обаче финансовия министър го няма. Защо отсъства и отсъствието му свързано ли с утрешните събития? Благодаря. Кратък отговор не е. Финансовия министър е, вероятно, най-важният министър в едно правителство, но той не е част от постоянния интериор на всяка пресконференция. Само напомням исторически, че за последните два месеца той е присъствал на голяма част от брифингите и все пак не на всички. Кратък отговор не е. Заповядайте. Министър Караниколов, много важна новина от днес, Мариана Турманова, Нова телевизия. Държавата предлага да създаде собствени бензиностанции. Защо се налага това и каква е идеята? Колко се очаква да са тези бензиностанции? С колко се очаква да се снижат цените? Това е обявено от днес. Към момента експертите на Министерство на финансите и Министерство на икономиката се събраха с днешна дата да го разработиме. Целта са други. Първо, знаете, има обществен интерес и то с право по отношение на цените на горивата, на качеството на горивата. И другото, което е много важно, трябва да изпълним задължителни европейски директиви по отношение на държавния резерв. Но в момента има едно обсъждане. Съвсем скоро ще качиме проект на законопроект за тези действия и съответно вътре ще видите всичко. Наистина съвсем от днес е, съвсем прясно е. Работим в момента и ще бъде качено на обществено обсъждане. Но още един път казвам, целта е наистина да се свали това напрежение по отношение на цената и качеството на горивата, което знаете, почти всяка година има такава тема. И респективно да изпълним и задължения по европейски директиви, които също ще ви предоставим като информация. Благодаря. Министър Караниколов, в това, което е съобщено за бензиностанциите, за държавните бензиностанции, които трябва да започнат да съществуват до година според написаното, се казва, че за подобряване на конкуренцията до сега има направени от наличните държавни институции множество проверки. Излиза, че няма монополи, регулиране на цени. Това позиция на държавата ли е, че трябва и тя да влезе, за да играе като играч за цените на пазара на горива? Благодаря за въпроса. Ще ви помоля още един път за разбиране, тъй като в момента подготвяме законопроект. Към всеки един законопроект има оценка на въздействието. Как този законопроект ще влияе от тук нататък с неговото действие. В този законопроект тази оценка на въздействието ще е изложена и оттам ще дадем резултат и отговор на вашия въпрос. Благодаря. Приемете, че на пазара ще има още един играч. Дали това може да се мисли като допълнителна гаранция, която да осигурява достатъчно конкурентност за сектора? Да. Нито един пазар не е пострадал, ако на него има повече предлагане, повече конкуренция. Когато държавата се включи, когато има определен брой обекти, когато продава горива с минимална оценка, това мисля, че ще е добре за целия пазар и най-вече за потребителя. Подчертавам, че това по никакъв начин не е забранено или ограничено българското или европейското законодателство. Типовете собственост, включително търговските дружества, според Конституцията са равнопоставени. Те няма да имат нито някакво обособено предимство. Надявам се да не бъдат и по-лоши от останалите доставчици на пазара. Други въпроси. БНТ, към министър Караниколов по същата тема. Как точно разбирам, че законопроектът първо ще бъде публикуван, че не... Детайлите все още уточняват, но държавата ще се намесва активно да регулира цените чрез някаква собствена верига бензиностанции, които ще закупува, които те първо ще разкрива, които те първо ще строи. Ако все пак бихте могли да дадете малко повече подробности към вице-премиера Томислав Дончев, как бихте коментирали критиките, от които и днес се чух от страна на президента и вице-президента, че мерките не са ефективни, че трябва да бъдат по-конкретни, да се оцени по-добре техния ефект и че би трябвало да създаде икономически и социален съвет?
Първо искам да ви уверя, че едно такова дружество, независимо, както каза и вице-премиер от собствеността му, ще спазва всички правила на конкуренцията на отворените икономики. Целта е още един път да има по-ясен конкурент на пазара, така че цените да бъдат ясни, и още един път, така че да има качество, което да се контролира. Ние ще бъдем равнопоставен с всички други субекти, които са на този пазар. Но нека все пак това, този закон да стане факт, тъй като и в процеса на реализиране ще отнеме изключително много време. Но идеята е, ще дам пример с други държави от Европейския съюз, където примерно имат държавни вериги за хранителни стоки. Не е прецедент за европейското законодателство. Аз лично считам, че това ще направи сектора доста по-предвидим. Защото знаете, когато цената на световния пазар падне драстично, при нас изисква време това да се отрази. Има своето обяснение. Но няма обяснение, защо когато цената се дига, този 14-дневен или 15-дневен срок не се спазва, тогава цената се вдига. Считаме, че по този начин гражданите и обществото ще имат една точна мерилка къде какво се случва и всички ще се съобразяват. Благодаря. Просто Телеграф Медиа... Да, извинявайте. Господин Дончев, вие казахте, че... Не съм отговорил на въпроса на колегата ви. Може ли само да го задам и след... Вие казахте, че минимална надценка се планира да има тази държавна компания, петролна компания. Какво точно разбират под минимална надценка и как бихте коментирали надценката, която е в момента на пазара на горивата? Повече детайли относно предложението ще получите съвсем скоро. Анонс е, за да бъдем съвсем прозрачни, или както е казал Гьоте, светлина, повече светлина. Защото в противен случай някой ще каже, че държавата тайно разработва закон за нещо си. Това е анонс, какви са ни намеренията. Конкретика, съвсем скоро колегите Горанов, Караниколов, той ще се появи на брифинг, ще има възможност да ви отговори как би изглеждало едно подобно предложение. То не е нелиберално. Държавата ще участва в конкурентен пазар и ще се конкурира с останалите, от което полза ще има само потребители. По отношение на вашия въпрос. Отдавам критиките на свързани с липса на мерки или тяхната неефективност на недобра информираност. Защото, уважаеми колеги, 35 минути с вас коментираме не анонси, не намерения, коментираме коя мярка как работи, какъв ефект дава. Получаваме адекватни конкретни въпроси, дали някой от мерките би следвало да се подобри, да стане по-достъпна. Тоест непрекъснато работим. Призовавам всички, освен да гледат телевизия, да слушат радио, да четат вашите вестници, да ползват сайта coronavirus.bg, за да разберат какъв е целият пакет мерки и как те работят. Приемам всяко предложение, както ваше, така и на граждани, така и на политически представители, коя мярка, как може да бъде подобрена. И ако получим добро конкретно предложение, ще се съобразим напълно с него. Следващо. Има предложение, извинявайте, каза ви колегата, създаване на икономически и социален щаб. Мисля, доста време и дори и бизнеса мисля преди време искаше създаването на икономически щаб. Знаете ли какъв не е проблема? Че ние по-скоро съвети и щабове имаме много. Аз ако изборя органите, колективните, които трябва да произвеждат решения по темата, включвайки НСТС, вероятно съветите са 5 или 6. Въпросът тук не е в безкрайни съвети да се правят безкрайни дискусии. Защото заедно с вас неведнъж сме коментирали, че една мярка, освен да е добре изработена, да има адекватен дизайн, тя да бъде бързо приложена. Защото каква полза, ако схемата 60-40 в съвършения облик беше се появила август, например. И никаква полза. Приоритет е да бъдем бързи. Съвети имаме достатъчно. Едва ли би ни навредило да създадем още един, не знам с какво би ни помогнал. Деница. Това, което исках да допълня, че ние имаме съвети. Ние имаме и в момента такива съвети. Имаме Национален съвет за тристранно сътрудничество, имаме Икономически социален съвет, имаме Министерски съвет, ние имаме много съвети. Всяка една мярка, за която ние ви уведомяваме до този момент, тя минава първо през междуведомствено съгласуване в абсолютно всички министерства, т.е. специалисти от всички области, включително и през диалог с социалните партньори. Мерките, за които аз ви говорих, значителна част от тях са съгласувани с Националното сдружение на общините, защото също той е елемент от тях. Самият господин Радев има стратегически съвет,
който очакваме да чуем какво би ни препоръчал и какви идеи би ни дал този стратегически съвет към него за стратегическото развитие на България. Мисля, че е крайно време да престанем да се замеряме с идеи за различни съвети, а действително да работиме заедно с много по-голяма конкретика. С тази конкретика, с която ние днес се явяваме пред вас и ви цитираме числа, данни, брой хора, мерки, които сме предприели и с доблестта, която имаме пред вас, да си признаем, че работим на изключително динамични обороти, че вероятно не всичко сме успели да направим по най-добрия начин, но пък сме готови всичко, в което има възможност да се подобри, да го подобрим веднага. 24 часа. Позволите едно допълнение. Хубаво е да се обменят всякакви идеи, но все пак има значение ролята. Аз, за съжаление, не съм волен интелектуалец. Моята работа, освен да генерирам идеи, да ги прилагам и да нося отговорност за тях. И един много важен елемент, понеже няколко пъти чух призива колко е важно да има прозрачност. Аз съм абсолютно съгласен. Аз съм абсолютно съгласен, само че когато прозрачността зависи от нечие благоволение, това е стара технология. Тя е от преди един век. Ще позволите ли да знаем за какво сте похарчили парите? Днес прозрачността е процедура. Днес прозрачността е процедура. Затова по двете основни мерки, тази 60-40, вие имате актуална справка за всички фирми, които са получили финансиране, колко са получили. По схемата, така наречената 30, която коментирахме в началото на нашата среща, след като имаме изключени договори, пълния списък на фирмите, заедно с размера на получилното финансиране, ще бъде достъпен в системата ИСУН, както всеки друг проект с европейско финансиране. Следващия въпрос. Понеже мерките се охлабват и отхлабват от пике въпроса, отварят се моловете, което не буди кой знае каква радост в гражданите, които спазват мерките. Кажете, какъв икономически ефект очаквате от това, какви приходи? И един въпрос към вас, господин Караниколов, който някъде от началото на извънредното положение искам да ви задам. Имаше лобистко посещение на президента Румен Радев в част Емко, мисля, че се казваше, завод за оръжен на Емилиан Гебрев. Оттам ви обвиниха, че вие умишлено спирате разпространението на тая продукция. Може ли да получим някакъв отговор? Не, давай си това смисъл. Ако ми позволите и по двата въпроса, защото днес участвах и в срещата. Всъщност, днес имахме среща с собствениците на молове, но ние трябва сериозно да отчетеме, че в тези молове работят много магазини. Заетите лица в този сектор са над около 290 хиляди. Тяхното не работене, не участие в икономиката вреди само не на тяхните бюджети, но и на бюджета на самата държава. От тази гледна точка за нас е важно колкото може повече икономически субекти да се върнат на работа. Но при спазване на всички задължителни мерки, защото още един път ще го кажа, здравето ни е преди всичко. Затова днеска беше срещата. Ние имахме готовност от днеска да разрешиме работата на моловете, но и по тяхно искане те трябва да се запознаят с заповедта на министър Ананиев и да предприемеме мерки. Моловете ще работят, така както работят и хранителните вериги, също в молове, при спазване на изключителни правила за сигурност на гражданите. Самите представители на моловете също отчитат, че за тях най-важно е тяхните клиенти и тези, които работят в магазините, да бъдат защитени. А за икономиката е изключително важно. Просто е изключително важно и за държавния бюджет, и за хората, които са без работа и без доходи. Извинявам се по втория въпрос. Знаете ли, аз съм председател на една комисия, която представлява много ведомства. Когато аз съм имал доклад, с който съм си предприемал някакви действия към нещо, аз съм си го защитавал. В случая чух тяхните обвинения, но те много добре знаят кое ведомство е било на проверка и защо е било на проверка. И ще ги помоля наистина за разбиране да не насочват към мене своите атаки. Защото още един път казвам, ако аз и мисля, че ме познавате за 3 години, съм направил нещо и съм подписал и съм защитил, аз излизам и си го защитавам. В случая те много добре знаят защо са проверявани и кой ме е извършил от кое ведомство и това не е Министерство на икономиката. Благодаря. Извинявайте, може ли да уточните при какви точно мерки ще работят моловете, за да не са застрашени хората? Там има климатизация
и какво точно трябва да направят, за да е ясно? Аз като потребител какво да следя? Разбира се, само ще обърна внимание, тук сме последните два часа, тъй като и преди тази пресконференция работихме, а министър Ананиев трябва да издаде заповед, извинявам се, ако е издаден и в момента още не знам, в тази заповед ще бъдат посочени абсолютно всички мерки. Имаме вече създадена организация с собствениците на моловете и определени от тях лица, които веднага след издаване на тази заповед ще дадат своите коментари, за да може чрез инструкции и чрез подобряване на този акт на министъра на здравеопазването, ние наистина да създадем най-добрия режим. Съвсем скоро ще бъде публикувано, вътре са абсолютно всички задължения, които ще бъдат необходими, така че магазините в моловете да работят. И то, разбира се, ако самите собственици на магазини искат да работят. Преди отварянето на какъвто и да е тип институция, много преди това, се работи по така наречения санитарен протокол, който се изготвя от службите, от лекарите, който указва на ръководството му по какъв начин може да работи. Нито една институция, била тя мол или детска градина, не може да бъде отворена без да бъдат изчистени в най-малки детайли, така наречения санитарен протокол. За ваша информация, такъв се готви в момента по отношение на детските градини. Той ще бъде приложен, когато дойде времето, когато всички са единодушни, че е дошъл момента, примерно да дадем повече правомощия на кметовете, да преценят коя детска градина би могла да бъде отворена. Това към момента не е факт. И едно допълнение към моловете. Госпожо Николова, в първия ден, когато бяха свалени ограниченията и гражданите можеха да посещават планините около София, в неделята след обяда, аз бях излязъл за малко и видях десетки хора, които се разхождаха в дъжда. Някои публични услуги са важни не само от гледна точка на стопанския ефект, а от гледна точка на колективния психиатричен статус на нацията. Ние трябва да позволим на хората, доколкото това е безрисково, да продължат да живеят. Много ви моля за още един въпрос и половина. На разположение сме, ако не днес. Лъчезар Лисицов от Флагман. Аз имам два въпроса, ако може подред да ги задам. Господин Караниколов, по отношение на завода в Трявна, аз имам въпрос, става въпрос за госпожа Никола, който зададе. На 22 април съм ви задал въпрос на прес-центъра, все още нямам отговор. Каква е причината? Това нещо притеснява ли? И моля, дайте ясен отговор, защото от завода казват, трябва да имаме да кажат или да, или не, за да продължат процедурата. Вие ги оставите във висящо положение. Каква е причината? За отговора ще проверя, извинявам се, по принцип не би трябвало, наистина ще проверя, не мога да ви кажа. Към момента реално състояние на сделка, тя е разрешена, след като в Междуведомствената комисия е получен протокол от проверката на определена институция, която извършва този вид проверки и същата не е констатирала твърдения, които могат да доведат до спиране на тази сделка. Тоест, сделката е разрешена. Вече е разрешена, защото миналата седмица Гебрев каза, че не е все още висящо положение. Още един път повтарям. След извършена проверка, която компанията Емко знае от кой е извършена, защото те са осигурили достъпа, има протокол, който е входиран и вследствие на този протокол сделката е разрешена. Да, и въпрос към господин Дончев. По отношение на кадруването в органите, виждаме Българската банка за развитие, какви проблеми, Държавната комисия по хазарта. Назначават се някакви хора, след това случват се някакви неща, отстраняват се, никой не носи отговорност за назначенията. Предвиждат ли се някакви промени в механизма на назначаване, конкурси или нещо подобно, защото създава се впечатление, че се назначават хора без неясно от кого спуснати, извинявам се за израза, но... Бих могъл да коментирам темата, но в случая... Поради неговото желание ще делегирам правото на колегата Караниколов да отговори. Мерси, благодаря за въпроса. Както знаете, преди коронавируса България активно работеше за членството, т.е. за приемната и сега продължава да работи, но ние много активно работихме и за членство в ОИСР. Това беше едно от задължителните изисквания България да може да подаде документи за даване на дата за започване на преговори. Ние го направихме и тогава, ако си спомняте, беше приети закона за публичните предприятия.
Съответно, той имаше подзаконови нормативни актове, където сроковете съвсем скоро изтичат като правилници, наредби. В този закон е уредено тук нататък как ще бъдат назначавани, освобождавани бордовете, те ще бъдат с мандати. Тоест ще помоля да видите този закон, той е вече приет от Народното събрание. Подзаконовите нормативни актове са излезли и правилника мисля, че е излязъл или остават още няколко дни, което означава, че от тук нататък трябва да се правят във всички държавни дружества, конкурси, има си процедури, които са одобрени от той СР, кой участва в комисиите. Ще ви помоля да се запознаете с този закон и от него ще видите от тук нататък, дори да има назначен борд, трябва да се правят нови конкурси. Моля да се запознаете с нормативния. Аз го знам закона, но видяхме новите назначения в ББР, те се правят по старите правила просто. По съгласуване с ОИСР, ББР и не е предмет на този закон. Веднага ви казвам защо. Защото банковите институции, моля да обърнете внимание, банковите институции се контролират по други механизми, включително и от международни институции. Защото специално отпадна от закона ББР. Спомняме се тази поправка. Уважаеми колеги, бих ви призовал да организираме... Има друг регулатор за банките и той не може да бъде държава. Нарочна отделна дискусия по темата, тъй като това няма пряка връзка с темата на днешния брифинг, имаме огромното желание да отговорим на всички. Молбата ми е все пак да не превръщаме жанра в безкрайен. Кой има друг въпрос? Ако може, добър ден от Марица, един въпрос. Ясни ли са вече мерките за облекчаване на режима на влизане на туристи между нас, Гърция, Сърбия, нещо, което Европейската комисия препоръча, за да не се чака по 14 дни, което е абсурдно, естествено. Ясно ли е как ще се влиза през туристическия сезон? Работи се по темата, когато е ясно, ще научите, не ме карайте да коментираме намерения и възможности. Другия въпрос. Може ли последно 24 часа помощта за децата от 375 лева е взета едва от, е поискана към този момент от едва 3753 семейства? Обмисляте ли някакви занижени критерии, тъй като само в детските градини има над 200 000 деца, които към този момент не могат да посещават детска градина, а родителите са изчерпали своя отпуск, синдикатите настояват поне за допълнителен платен отпуск на тези семейства, които трябва да си седат вкъщи. И другия ми въпрос е, вие казвате, че ще имате пари до края на годината, но не е ли по-редно да ги дадем сега, когато семействата наистина имат нужда от тях? Средствата по тази мярка са 20 милиона лева. Направихме два пъти промяна в условията, като в момента единственото изискване е хората да бъдат в неплатен отпуск. Говорим за това, за да може да имат достъп до мярката. Естествено, продължава да има подоходен тест, защото това е важно, но този подоходен тест е доста висок. Става въпрос за 610 лева минималната работна заплата на член от семейството. Това означава, че самотен родител с дете дохода трябва да бъде 1220 лева, ако е 4 члено семейство, съответно 610 по 4. Готови сме да преразгледаме, ако е необходимо, още веднъж мярката, но на този етап интересът, който виждаме през последните 10 дни, пак ви казах, е устойчив от по 300 души на ден. По отношение на отпуската, това е мярка, която би трябвало да бъде дискутирана в по-голям мащаб, включително и по време на Националния съвет за тристранно сътрудничество. Синдикатите поставиха този въпрос, но няма все още политическо решение. За това казах, точно защото използвате числото, което аз използвах в един от отговорите, обръщам внимание, че една подобна мярка би струвала като минимум между 250 и 300 милиона лева на бюджета. Министър Дончев, имам последен въпрос от БНТ, ако позволите. Въпреки, че е насочено към финансовия министър Горанов, ако изнесеното от Васил Бошков е вярно, то би донесло репутационна щета за цялото правителство. В тази връзка ще има ли някаква реакция или поне обсъждане на тази информация, в която става дума и за висши длъжностни лица на административни длъжности, Държавна комисия по хазарта, изобщо някаква реакция на сутрешната информация? И доколко приемате за нормално подобен тип комуникация? Вие комуникирате ли така с бизнесмени или ако приемем, че това е реална комуникация? И да довърша въпроса, сигурно ли е, че всичко това е автентично? Убеден съм, че колегата Горанов съвсем скоро би коментирал и автентичността на кореспонденцията. Сега карате ме да влизам в ролята на анализатор, която ме не присъща.
изнесените скриншотове потвърждават това, което колегата Горанов беше потвърдил седмица преди това, че той си е виждал с господин Божков. И вероятно с цел да се видят, са си кореспондирали да се организират среща. Това потвърждава. Всички останали коментари, интерпретации,